Здравейте! В тази задачка трябва да изтрием едно от специфична позиция в свързания списък. Нека започнем с назначаването на локалната променлива. Нека този път се казва temp вместо current и нека да й назначим linked list. Преди да започнем да въртиме каквито идеи цикли, трябва да покрием един много важен кейс. Кейса, когато искаме да изтриеме от началото на списъка. Това ще стане така. Ако position е равно на 0, трябва да назначиме на linked list temp.next и накрая да върнем linked list. Така, и по този начин ще хендълнем кейса, в който искаме да изтрием в началото. И сега нека завъртим един цикъл, един for цикъл, и този for цикъл ще го въртиме докато стигнем предпоследния елемент на този, който искаме да изтриеме. Това ще стане така. For и leg и е равно на 0, в този случай искаме да е 0 и ще го въртиме докато и стане position минус 1. И накрая трябва да кажем и плюс. И така, тук стандартното назначаване на temp next към temp. .next. И така, когато сме стигнали до исканата позиция, просто трябва да кажем на temp next, да кажем, да му назначиме последващата позиция. Това ще стане ето така, temp.next, още един път next и накрая трябва да върнем свързания списък. Linked list. Нека да проверим дали минават тест кейсовете сега. Добре, тези тук минават. Ако събмитнем кода. Чудесно. Добре, и тези тест кейсове минават. Нека се срещаме в следващата задачка.